гости към шатрите за дегустация. Може да дегустирате качамак, солен качамак, медици, шербет, баници от гостите ни от община Суворово. Може да си капнете на разгънатия ресторант, има много богата кухня, както от бурдажи десерти, сладоле, гонички и всякакви други вкусоти. Също така каричка с картофи, сандвичи, така че заповядайте. Малко почивка до обяд, да хапнем, да се подкрепим и продължаваме. Може да кажеш, трябва да се подновява вече. Може да кажеш, че Не. Много стара е, да. И вече не също трябва да я оправим. Щем, ще трябва да я подновим малко. Няма кой. Има дантели, иначе да. Има дантелка.